На 15 юли 2021 година тя чува сирени и вижда пламъци в апартамент на 16-ият етаж в блока, срещу който живее със своето семейство, също на висок етаж. Слиза с майка си пред блока, готова да предложи помощ, вода. Но хората не реагират, може би вследствие на стреса от огромната трагедия, в която са попаднали. Връща се обратно в жилището си и като всеки млад човек излива емоциите си в пост в социалните мрежи, но не просто като очевидец, а с призив за подкрепа към собствениците на изпепеления в пожара апартамент, младо семейство с малко дете. Още в същия момент постът ѝ получава хиляди коментари и предложения за помощ. Така тя инициира Facebook групата „Да помогнем“ на блок 286 за помощ на семейството, чието имущество е напълно изгоряло. Групата привлича 1400 доброволци, дарители, симпатизанти, които чрез труд, дарителство, подкрепа, взаимопомощ, усърдие, стъпка по стъпка превръщат изгорялото жилище в нов дом. Във всеки етап на процеса по възстановяване на жилището, тя е глас на доброволец на първа линия с всеотдайна готовност и неуморимо постоянство. Докато види отново младото семейство и тяхното дете да заживеят пак в своя дом.